Остава си отговорност на служебния министър-председател и на Продължаваме промяната, Демократична България. Защото те промениха конституцията, ППДБ гласуваха в зала господин Главчев да стане начело на Сметната палата. Те гласуваха списъкът, от който президента може да избира служебни министри. И всъщност това е тяхна отговорност. Къде намерете Кирил Петков и Христо Иванов и ги питайте, защото процесът те го задвижиха, който доведе до господин Главчев. Така че отговорността политическата е тяхна. И горе играха някаква пиеса многострадална Геновева, която ощипват. Тя тръгва да бяга, страда, а вече при това се е дала на няколко жениха. Жалка история. Политическа отговорност е на ППДБ. Честни ли ще бъдат изборите с това правителство, господин Йорданов? То в България честни избори не знам кога е имало. Имало е малко по-честни и много по-нечестни. Тези не знам от кои ще бъдат. Но вижте, няма, включително в тия, които тръгнаха от срещата с президента Кирил Петков, генерала Танасов и Христо Иванов, вчера стана ясно, че Кирил Петков е искал приятеля на баща му да е министър в служебния кабинет, който договаря за изборите. Който е приятел? Ценкин. Това е приятеля на бащата на, на Кирил Петков, когато бяхме ние с тях в кабинет. Не беше ли му бодигар тогава? Да, беше му бодигар. Той искаше да го направи и шеф на НСО. И имаха доста смешен разговор с президента Радев, който му обясни, че той чисто в иерархията няма как да прескочи в военизирана структура. Но Кирил Петков не знае генерал, майор и капитан, да речем, къде спят. Еми, който да ми го е казал, ми го е казал. Това е истината. Иначе Кирил Петков пред мен е говорил как той трябва да стане шеф на НСО. Господин Радев тогава отказа. След това той си го пробута в момента за служебен министър. За заместник министър и сега искаше да е начало да прави изборите. А същевременно пък техният електронен министър в кабинета, знаете, че човека, то заместника на министъра по електронното управление, пък беше човека, който ходеше да снима кодовете и направи най-големия скандал в машинното гласуване и всъщност го обезсмисли с този ход, доказвайки как се манипулира. Така че честни избори с ППДБ са най-нечестните, може би. От тук нататък, от тази гледна точка, тия може да бъдат малко по-честни, не знам. Пак казах, идете, питайте Кирил Петков, Асен Василев и Христо Иванов, майката, бащата, лелета, чинката, стринката, люлюнката, който там са сети на Конституцията, защото тези промени той ги инициира. Запознаха ли ви със състава на служебното правителство? Имате ли някаква информация? Кои ще са евентуалните министри? Да, горе, вие не го ли знаете? Не, прочето го го целия. Не е целия. И как да не е целия? Как изпри се целия? Да. Да. Не знаят заместник министрите. Господин Главчев, да, заместник министрите не знаем, но министрите бяха казани горе. Вътре има и човек директен от... Мисля, господин Гвоздейков си беше кандидатура и си член на ППДБ. Господин Йорданов, 4 протеста имаше срещу министъра на земеделието Кирил Вътев. И той остава в кабинета. Защо според вас? Няма представа, не правим ние правителство. Не правите, ама допуснете. Не искам да допускам неща, които не зависят от мен. Тази глупост с Конституцията направиха Продължаваме промяната и Демократична България. Даже трябва да кажа обратното. Демократична България, Продължаваме промяната. Те направиха тази глупост с Конституцията. Те заложиха тия промени, които могат да доведат до партиен служебен кабинет. Преди отговорността беше в президентство, което е еднакво отдалечено от всички и никой не е обвинявал президента Радев, че целият кабинет е на тая или на оная партия. В момента имат съмнения, са абсолютно логични всички имаме, че е партийно зависим. Но кой е виновен? Виновен е този, за който инициира промените, прокара ги, защитава ги, а сега ходи като да не си вляза в любимия тон, че нали, не е добре.